Здравейте хора, аз съм МайоБГ и днес съм сам. Играем Майнкрафт. Ето го и моя приятел Спасимир. Пат, значи. Стигнах по-напред. Иде баре там нищо. Ето че е струма. И ще покажа басейна. Е там. Опа, съжалявам за това много. Ето. За сега това са ни ресурсите. Редстоун, айрона ни е малко. Това е проблем. Лапис имаме много. Имаме кол. Това е че е струма. Много ми харесва. Само че тук е с много повече неща. Аз не знаех, бе. Ето ми го тук басейна. Джакусто. Джакусто и аз. Значи, джакузито. Освен джакузито. Кошарника. Понякога яйцата, ча малко да такова ми яйца, че няма. От 11 яйца само 2 пилита. И едното избяга, ужас. Добре, четвърто. Къде си, бе? Ще разкъсам яла. Къде си, бе? Какво си взел, бе? Какво взел, бе? Кажи какво взе. Кажи какво взе оттам. Имам един диамант и отблъщам. Казах ли да умреш? Ти пак ще умреш. Опала! Съжалявам. Ти лък си взел. Нищо не ми е взел. И да, хора, ще се върнем след малко. И да, върнахме се. Цъфнахте. Съжалявам. Да, се знае, че ще убия. Просто разкъсах малко. Да видиш на PvP-тата, да не играеш с мен, че съм много добър. Добре, бе, ти си имаш вече. Кирката трябва да ти дам. Съжалявам за това. Това не съм го направила аз. Не исках нарочно. Идваш ли? Не. Аре, по-бързо е. Даваш ли ми само още един път да те убия? Последен път. Последен път. Къде отири, бе? Добре, ял за водата! Няма точно, спокойно. Там са ти нещата. За. Опа. Аз съм 64. Нали ти е, че на това хое? Ще смачкам, ей. То ще го разкъсам. Май цели май ти, бе. Съжалявам. Как ти е името, бе? Нити е Стив.
Не знам. Стой да напишем една команда. Стой. Какво правиш, бе? Вземи си нещата ни, да има гледай. Къде сте? Е там. Тук не съм кипта. Абе, за какво, бе? Стига. Абе, ти без броня ли си, бе? Ти за какво не си с броня? Аз съм казала ти ме убиваш. Ай, обещам ти. Само още един път. Да-да-да-да-да-да-да. Чи-чу-чи-чу-чи-чу-да-чи-да-да-да-да. Ари, бе, цели ма. Трябва да има ли меч, бе? Не е в мен. Абе, какво ми се правиш, бе? Ще скъсам. Ари, бе, излизай! Идвай! Къде си? Яло, чакам там. Да ме виж. Не. Аз дори не съм при теб. Много добре те видях как хвърля една. Ай, че вече не мога да търпа. Разказах ли? Стига, аз искам да идвам. Добре, бе, ходи. Ай, къде ме измече, бе? Не в мени. Де барай там, Ще разкъсам. Къде ти я меча? Къде? Виж си в инвентара. Къде ти я меча? Търси си го. Ако не си прави нов. Ма твоя е с много бак. Влезни във водата, аз ще стрелям с лък. Как да ме съдна там? Лечи, ще целя. Влезни вътре. Вътре съм. Не си. Колко са тази? Водата свърши. Свърши, бе. Чакай, бе, аз ще правя един меч. И? Тук да забия вън. Ай, че не мога да търпа, бе. Аре, по-бързо, бе! Идвам, бе. Диамантите са е тука. Видях ги. Защо за 14? Останалите ще ги върна. Вземи само 2. Водата свършила, да сложим малко вода. Вода. Аз ще разкъсам, яла тука. Казвам ти го честно. Яла. Да знаете, че това обсидиан не е чисто. Видя ли ся? Що трипа? Може да заспиш. Ау, леко е муче. Стой се не стремява. Ау, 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 ау.
са, бе? Гориш. Ама не. Направи ли си мечове? Не. Направи си, виж къде е крафтинг тейбъла. Айде, бе. Ай, чакай, бе. Видях го. Ме ти си точно да кажеш, там си нещата, да знаеш. Сега си представям диамантите да не са там. Диамантите къде са? Още не съм ги взел. Диамантчета! Кой е тук за... Добре, айде. Айде! Нямам кол. Къв кол, бе? Аз пък кол. Аз ще дам. Опа. Добре, бе, само последен път. Не, последен път. Много минаш, бе. Добре, бе. Вече няма. Вижте. Това беше последния път. С лък. Сега идва времето с меч. Как водата спря, бе? Ще разкъсам момиченце. Ама аз съм момче, бе. Смот. Хайде, аз имам да убия, бе. Чай да слушай първото. Да не пади на мен. Чакай. След малко ще се върнем. И да, върнахме се, хора, ще заспим и ще ви покажа нещо. И изпеках, спрях, защото изпеках много. Кажете му името да е клей. Добре. Така, сега ще ви покажа. Аре, по-бързо е! Ама обличи си бруната, че аз мога да ударя без да искам. Не. Опа! Абе, за какво ми излизаш пред мен, бе? Не натам, бе! Аз идох да видя ти. Как съм точно? О, има едно яйце. Идвай, остай го! Остай го! Чакайте да си взема това, че то ма дразни много, няма оцеля. Айде, спирам. Тук има ядени. Айде да, хора, това беше всичко от този клип. Дано да ви е харесал, абонирайте, коментирайте и чао!